така, здравейте от морето. Тук до мен има лебедчета, които до сега храних с хляб. Много са нетърпеливи. Ей, тук има едно, което иска да ми изяде турбичката. Ей сега, той е толкова нетърпеливо, с малко ще му дам да яде. Спокойно, спокойно, ето. Сега ще извада и започвам да им давам. Те си да ти чакат. Хайде, момчето. Ето, късат си самички. По-бавно, по-бавно. Айде, чупни си малко. Айде. О, има една нахална чайка. Айде, чайки, ето ти на тебе. Тук ще нахрана цялото Черноморие, ми се струва. Това беше готино! Хайде, момче. О, то пак дойде да ми яде турбичката. А ти? Здрасти! Здравей, момче! Кажи здравей! Как си? А ти? Ела хъпни малко турбичка. Хайде. Хъпни си турбичка, де. Оп! Чакай, след малко ще ти дам да ядеш. Какво искаш сега ти? Ти какво искаш? Ти искаш турбичка. А ти? Ето. Давам ви. Ето, заповядай. Заповядай. Ето този нетърпеливият. Лека с пръстите ми, бе, хора! Стига ми яде турбичката, бе, човек. Ето ти хляб. Айде, бели лебеде. Заповядай. Айде. По-бавно, по-бавно яш. Разреди си го с вода. Това помахване на опашките означаваше, че е много доволен. Ето. Оп, то се опитва тук отстрани да дойде. Айде. Толкова е хубаво да съм между животните. О, Кос пак ми награби турбичка. Защо се карате, ей?